Здравейте отново, колеги! Да излеземе отново след тези големи студове, минус 19, минус 20. Да направим сефтето, не сме копали много отдавна. Тук сме препътували около 16 км, някъде горе-долу ще бъде в двете посоки. И сега ще има да пообикалям още 10 км някъде тук да видим какво има. Тук сме в едно съседно село, в горичката. Ето е самата гора, много чиста, готина гора, близко е до селото. Надявам се тук да излизат някои други хубави неща. Днеска мисля да работя на Dells Fast, стандартната програма. Няма да я пипам, искам просто да правя експерименти с нея програмка. Да видим дали е добра или не. Ще пробваме днеска. Айде да започваме. Така, вече имаме едно сигналче тук. 33, 32. Не изглежда много дълбоко. Айде да го проверим. Сега какво ще излиза? Нашия пинпойнтър пребаса другия. Намерихме фолиото. 33. Така, не по-далече от самото фолио. Мислям, 15, 20, поскача много нещо, много малко. Вероятно някоя съчма. Някой съчма, няма шанс да я хвана с пинбойта. Изкара го първият път. Така в ръката е. Или ще пак някакво фолио. Разгледа час и половина без сигнал обикаляне. $71. Ама го фащам на ръба. Това е явно нещо дълбоко или е нещо малко. Може и фолио пак да е. Аз че не. Няма други сигнали, копаем всичко. Значи е нещо малко. И никога не е добър знак. Ти ли ще си бе? Да. Ето е нашата съчма. Днес отнеме някакъв чета сигнал. 86 плътно. Никога не е добър знак, че ние. Добре. Не съм намерил такова нещо много отдавна. Часовник. Стар часовник. Лотсток ли какво са бе? Лостън. Разгледаме. Така. 75-74. Не е голям сигнал. Да видим какво ще бъде на тия цифри.
не е дълбоко. Да видим се. Ти ли ще си? Някаква алуминиева пластинка. Некъде. Видим, ще имаме втори часовник. У, 97. Дали. Мали, ако изкарам сребро на тези цифри. Бъде интересно. Еде сребро. Не. Пипнах нещо голямо долу. Сребро дедо е. Или си ми сигнала? Какво си ти? Цвят е, бе? Наистина нямам идея какво е. Ама това ми е цвета. Не е желязо. Алуминий някакъв. Тъй като гледам. Ето. Найде, 65, 66. Може нещо хубаво този път. Горе, каквото и да. Парче обаче прилича като на зъб заострено. Ето и готвя. Точно като на зъб прилича. Сигналче. 85, 86. Може да е капачка най-вероятно. Отгоре, ама. Ти ли ще си? Патронче. Голямо лово. Така, 45, 48. Не знам, че е на плитко. Ще направим сърцето на монета днеска. Видях нещо по-мръдно тук. Сторило ми се, че по-дълбоко. Добър знак. То скапа е пинпойнтър. Съм го изкарал вече. Ако тук отстрани, изкарали сме го. Ръката ми. Верно. Верно ще бъде монетка. Това ако не е 2 стотинки и половина. Тя да ги почистя. Това са 2 стотинки и половина.
А, не. Защо не трябва да направиха? Да, 2 стотинки и половина, ама леко изтрити. После ще ги снимам по-отблизко. Такви се намирам за втори път. Много редки. Още вътре. Съм го оцелил явно. Още е вътре. Нещо долу коли ще бъдещи, бе. Охо! Излизи, бе. Его е това копченце. Добре. Почва да излизат хубави работи. И така, ще приключим деня с едно изкопаване на живо, докато така хубав сигнал. Да видим се. Какво ще излезе? Буза сигурно. Скарахме го. Пълни сме това търсача. Тук е. Не съм хвана. В шепата. Тук е някъде. Сетих нещо тежко, което не отбързнах. И естествено ще бъде едно майка. Днеска сума ти изкарах. Това е днеска.